Моя разказ е от Виктор Чулев. Изчитателските писма на вестник Уфологията днес. Мило вестниче, аз съм съвсем обикновен човек. Като всички хора и аз сутрин ставам, закусвам и тичам в парка чисто гол. После сядам на някоя, до някоя млада майка и почваме да си говорим. Не, не аз и тя, а аз и другото ми аз. С него си говорим за нормалните неща, заговора на човекоподобните гущери, гномчетата, които ръфат дрехи в гардероба, минали и бъдещи инопланетянски нашествия, конспирациите, констипациите, лъжите на масовите медии. А като се наприказваме едно хубаво, е време за разходка през най-нормалното място на света – Люлин 4. Именно на една от тези разходки срещнах Лора. Лора всъщност се казваше Ене Лора и беше извънземна. Когато я попитах защо е дошла на Земята, тя отговори банално – да се съвокуплявам с човеци и да си наточа ефтин бензин от намарешки. Странна жена, помислих си, докато сучех от една бензинова колонка. Но все пак, колкото и да беше странна, аз се влюбих в Ене Лора. Очите й бяха прекрасни. И бяха 453 на брой. Природата не я беше дарила с гърди, но я беше компенсирала с хобот и тичинки. А пипалата й... Пипалата й бяха идеалната бройка. Повече от пипалата на октопод, но по-малко от пипалата на българската мафия. С две думи, пожелах я. Ене Лора обаче от първо не ме искаше. Каза, че след секса трябвало да ме изяде, а не можела. Защото имаш чувства към мен ли? Попитах я. А тя отвърна, не, защото си тлъст тулуп и ще си наруша диетата. Аз си успокоих, че няма нужда от диета, че тя и така си е хубава. Стандартните алабализми, които явно си вървят дори и в другите галактики. После я погалих по люспестата главичка. Уточнявам люспестата, защото освен нея Ене Лора имаше и още две глави. Космата и желирана. И в края на краищата извънземната склони да ми пусне. Сексът с инопланетянка е голямо предизвикателство и аз съм убеден, че се представих достойно. За разлика от достоинството ми, което се показа недостойно. Скри се като шамфъстък в черупка и то точно в най-важния момент. Споделих на Ене Лора. Скъпа, не ми става. Но тя ме успокои. Нищо. На мен ми стана. Но не е това, което си мислите. Отверстията ми останаха непокварени. Просто извънземните женски са оборудвани с мъжки органи, в случай, че мъжкият спука гума. Един вид натурално дилдо. Пък и когато имаш толкова много пипала, какво е още едно продълговато нещо, което стърчи от туловището? Та, докато Ене Лора се самоонождаше, аз се усетих леко излишен. Тя разбра това и ме насърчи да се включа. Ма попитах я по какъв начин, а тя каза, като полог, искам да снеса яйцата си в теб. Това, мили приятели, беше най-милото нещо, което някой ми беше казал. Почувствах как пеперуди пърхат в стомаха ми. Е, не бяха пеперуди, а пришълци. И ето, че забременях. След този вълшебен сексуален акт, Ене Лора напъха една цигара в хобота си и призна, че трябвало да се връща на родната си планета. Там била миска, снимала се била по бански, такива неща. Абе, остави ме с пръст в уста и стомах пълен с зародиши на пришелци.
И както е казал класикът, повече не я видях. Ден по-късно отидох при гинеколог и му обясних всичко. Да, всичко. Първоначално обаче въобще не ми повярва, но после ме настани в отделението за извънземни родилки. Стените в него са много меки, като тялото на Енелора. С всеки изминал ден усещам как терминът ми наближава и от мен ще се излюпят поне 5-6 зелени човечета. Затова, мило вестниче, молбата ми е следната, моля те, намери другото ми аз и му кажи да ме чака пред родилното с букет хризантеми и 5 чифта ритънки. Ако се чудиш как изглежда то, ще ти помогна. Търси човек, който става, закусва и после тича в парка чисто гол.